Една мутричка, имал пари човека и му доскучал. Некъв негов приятел го запалил да лови риба на лед. Влезнал в един магазин за рибарски принадлежности и си похарчил 3000 лева. Скъп стол, специален инструмент за правене на дупка в леда, скъпа въдица и въобще накупил ги тия работи, отива на леда, слага си стола, прави една дупка в леда, фърлил скъпата си въдица и почнал да чака. Обаче по едно време към него се приближил един дедо и вика: момче, да ти кажа, тук риба няма да фанеш. И то мутрът се надял: кой си ти да ми кажеш, че няма да фанем риба? Изчезви, че ми плашиш рибата, че тупнем една, грубияни, нали такъв. И дедото изчезнава. Мутрата пак се нави, чака. И след половин час пак дедото идва и вика: момче, знам, че се ядосваш, ма нали ти казах, тук риба няма да фанеш? Ама къв си ти да ми кажеш, че няма да фанем риба, бе? Къв съм аз? И аз съм пазача на тази хокейна площадка, бе, момче.